Така, втори ден на снимки. Вече е 1 часа, нищо не съм снимал днес. Понеже всичко беше супер натоварено и много бързахме да стигнем до едни локации, които вчера не успяхме да снимаме. Времето ни поизненада малко, защото заваля. Но се справихме, дори и с такъв оверкаст. Скрито небе, без никаква директна слънчева светлина. Кадри ще станат много хубави. Е, тук е тъмно. Нищо няма да видите. Отново сме тук в хотела, в който сме настанени. Всички са долу и обядват. Аз имам да си взема някои неща от стаята. И след това продължаваме. Качваме се пак в буса и се връщаме към градчето Алания. За да продължим снимките. Не знам така картата дали ще хване. Ето е картата. Хвана. Имах някакъв проблем вчера. Самата карта не искаше да отключва. Аз съм тук пак в стаята. Много се качваме. Ще поговоря с някой от екипа. Чува се минарето. Чува се джемията тук. Не знам дали ще мога да я хвана. Май спря да пее. Чакайте да ви покажа мястото. Ето от тая джемия се чуваше пеенето преди малко. Това е около нас. Моренце. Басейнче, което не сме... Не, това е май на съседния хотел басейна. Ето там някъде долу е скутерчето, което вчера карах. Тук има още доста. Тук всички карат мотори. Всички карат мотори и скутери. Почти няма някакъв сериозен натоварен трафик заради това. И много бързо се придвижваме от място на място. Заради това, че липсва трафик. Въпреки всички карат като ненормални и никой не знае правилника. Няма мигачи за тия хора. Няма мигачи, всеки спира когато и където си поиска. Но се оправяме. На българите ни е лесно тук, защото и в България доста хора карат така, по този начин. И сме свикнали да караме сред идиоти. На други чужденци сигурно им е много трудно да се оправят шофирайки в Турция. И така, аз ще свърша тук работата в стаята, имам да вземам карти памет и продължаваме. Здрасти. Не, как подреди? Тук направо откачаме в All Inclusive. Всеки яде като прасе. Я разкажи сега, че така пазиш диета. Това е за нея. Това е за мен. Да. Това е за мен. Вижте как певицата се грижи за... Това ли е за теб? Тя се грижи за мен. Аха. Ето. Освен това, ще че имаме дълъг и тежък ден. Снимачен ден, така че ще се наградя лекичко от всичко по малко. Както ме учи... Ще се нагърмиш даже, няма да се наградиш. Ще се нагърмиш. Ще се нагърмиш. Днеска не съм снимал почти нищо за влога, пак, само няколко кадъра, но нямаше никакво време. Цял ден търчим, за да хванем всичко нужно на това градче Алания. Доста е яко, между другото. Какво? Преди малко се возих на един пикап отзад в коритото на пикапа. Много странно ме гледаха, всички ми говореха и ми се смееха отстрани. Говореха на турски, аз нищо не разбирам. Говорим на английски, те нищо не разбират. Общо, дето си поговорихме. Ето тук е една гледка към градчето. Чай да видим сега. Ето там е червената кула, така прочутата.
Това е някаква част. Ние тук сме до общината. Това е общината Фалания. Тук сме близо до пристанището. Тук не е кой знае какво, но след малко ще се качим ето някъде там всъщност. Ето, ей там. Има едни червени знамена. След малко ще се качим там, за да направим едни хубави панорамни... панорамно парти, така да го наречем. С една количка, 20-тина човека статисти, нашите изпълнители да попеят и да покажем от високо градчето. Всички сме изгорели, изморени много. Тук домакините, които са всъщност едно момиче, което работи за общината, вече страшно много мрънка и се сърди. Но така е, вече приключваме. Ето я. Greetings from Malaya. Okay. Okay, everything is okay. Yeah. We are so tired and we saw all the city. Yes. And just thanks. Bye. Hello. Ами да, след малко тръгваме нагоре, ще правим последни сцени за днеска и май последни сцени за клипа, нали така? And we wait you Alanya, okay, for holiday. Да, готвено е така. Готвено е, цените са като в България. Камила купи ли? Камила не съм купил, ще купя. Снимките приключиха. Сега сме на пазара. Харесва ми се локумчета. Гледайте какво става. И Анелия откача. Анелия е зад кишето. 10% намаление. Или подарък от Турция. Добре, бе. Добре, всички снимат и аз снимам за влога. Това ще е последното за днес. Приключихме ли клипа добре? Я кажа. Е, как го платихме? Да, направихме клипа много добре. Майка му е в България. И, снимай го за майка му. Майка му била в България. Снимай го за майка му. Ето го. Майка му е българка. А, така. Македония без Скопие. Айде, за България. Майка му е за България. Пловдив. И така, сега си купуваме боклуци от тук. Мисля, че най-добре. И утре си тръгваме за София. Обаче аз трябва да купя някакъв локум. Не ще изчезне, но обаче аз ще купя това розовото май. Не знам. Не, баш, той да ти първо опита и той да ти покаже на майка му локум. На майка му локума ще му локума ваш. Добре, ще снимам след малко пак да опитам на майка му локума на човек. А? Yeah. I missed it. Everything is delicious, light is delicious, so we wait you. Bye. Приключихме пазарлъците, накупихме локума и боклуците. Приключихме и снимките успешно, целият екип. Тя нищо не разбира. Това е за днеска. Не знам какво снимах, какво не снимах. Големи щуроти снимах. Возих се на един пикап отзад в коритото. Щях да падна и да умра. Нямаше да има клип, нямаше да има влог. Нищо... Не, щяха да направят клип. Щяха да намерят кадрите мръсниците долу. Нямаше да ми платят. Естествено. Защото съм умрял. Кадрите щяха да ги спасят. Да. It was really fast too. Yeah. It was really fast too. She said it. И това е за днес. Айде, че шофьора се тръгва, вече откача, чака го жена му, побърква се. Това е за днес. Ще се видим утре. Bye-bye!